Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. И един, честно казано, доста позакъснял епизод, посветен на първия кръг от груповата фаза на Шампионска лига. Искаше ни се, разбира се, да го качим и по-рано, но, уви, нямахме възможност. В кръга на шегата поне ви дадохме един ден да си починете от футбола след три поредни вечери с двубой от европейските клубни турнири. В следващите минути ще ви занимавам с моите 10 най-ярки впечатления от срещите изиграни във вторник и сряда. Разбира се, мисля, че най-редно да започнем от брилянтния Наполи, който признавам лично мен, вярвам и много други хора, изуми с агресията, която показа срещу Ливърпул, за да постигне тази фантастична победа, с интензивната преса, с енергията, с скоростта в своите действия, с това, че Наполи изглеждаше като много сработен състав на терена, който изпълнява ясно начертан игрови план от треньора Лучано Спалети. Казвам всичко това, защото да не забравяме, този състав на Наполи в този си вид беше събран буквално преди 3 седмици и въпреки това азурите вече изглеждат, че се разбират много добре на игрището и знаят какво трябва да правят спрямо указанията на наставника. Много отбори не могат да постигнат това в рамките на няколко месеца, докато Наполи изглежда, че го постига в рамките на няколко седмици, но да видим все пак и от тук насетне как ще продължат партенопеите. За мен е много важно, че те, за разлика от други големи европейски мачове в последните години, този път използваха емоцията, която създават страстните привърженици на стадиона в Неапол. Тоест, поеха от тази емоция, преобразуваха я в вдъхновение и въпреки това Наполи, дори когато създаваше положение след положение през първото полувреме срещу мърсисайдци, действаше доста трезво, разумно, целеустремено, преследвайки своята цел. И това се виждаше и в атаките, не се прибързваше, но просто Наполи знаеше как да наранява Ливърпул, как да се възползва от уязвимостта в защитата на мърсисайдци. Така емоцията беше превърната в супер игра, директен стил, много положения, създадени с отлични комбинации. Сега за мен най-важното пред Наполи е постоянството. И в последните 10 години Наполи също имал на моменти много добри отбори, сработени състави, които постигат чудесни резултати. Но след 1-2-3 силни месеца Наполи изведнъж е тръгвал по надолнището и не е успявал да запази високото равнище матч след матч. А ако Лучано Спалети накара този състав да направи това, то с футболистите, с които разполага Наполи, като имаме предвид колко технични са те, колко качествени и атакуващи играчи има и ако в защита нещата са достатъчно стабилни, то тогава Наполи е способен и на много големи неща още през този сезон, въпреки многото обновления в състава. Напълно съзнателно разделям темите, защото не искам по никакъв начин да омаловажаваме представянето на Наполи с колебанията на Ливърпул в отбрана, защото за мен при всички положения мърсисайдци имат много сериозни проблеми в защита. Да, всички сме наясно с проблемите с контузани в началото на сезона, това, че Върджил ван Дайк така и в първите мачове няма един стабилен, постоянен партньор до себе си в центъра на защитата. Сега отново гледахме Джо Гомес. Не знам, аз след колкото и шансове Джо Гомес да получава, продължавам да не съм убеден, че той е способен дори да бъде четвърти централен защитник в списъка на Юрген Клоп като предпочитание за тази позиция. Всеки път, когато получи топката, така бе и срещу Наполи, на мен ми се струва, че в главата му просто се върти една и съща мисъл. Гледай да не оплескаш нещата, гледай да не сгрешиш, гледай да не загубиш топката. Просто той се планира и това води именно до грешки. И оттам си обяснявам това, че Върджил ван Дейк в момента за мен е в най-слабата си форма, откакто е в Ливърпул. Не знам, ще кажат и феновете на червените дали това е така, дали тяхната преценка е подобна, но ван Дейк изглежда изключително разпинан и при позициониране, дори когато е атакуван от съперника, който дриблира с топка в крака, но нещата хич не му се получават. И за мен е много важно, че Ливърпул в момента и срещу Наполи не се справи с темпото, с енергията, с агресията, а все пак това са основни характеристики в играта на Ливърпул по принцип, особено при най-силните изяви на червените под ръководството на Юрген Клоп. Тези неща са им изключително познати, но в момента, когато, както видяхме, един съперник разполага с тези оръжия и ги използва срещу Ливърпул, изведнъж мърсисайдци не могат да реагират и страдат сериозно. Аз имам доста категорично и може би не толкова популярно мнение за Трент Александър-Арнолд, за това, че Ливърпул продължава да настоява с този стил на игра, с високото му позициониране на крилото, защото, разбира се, е полезен със своите центрирания, с включванията си в атака, но всеки следващ съперник на Ливърпул вече използва празните пространства зад гърба му и оттам идват доста голяма част от атаките на опонентите на Ливърпул, защото когато някой от вътрешните халфове не поеме тази отговорност да покрива тази зона, оттам насетне цялата защита страда. И за мен е много любопитно в какъв момент Клоп ще вземе някакви мерки и така ще направи, че ако Трент излиза толкова далеч напред по крилото, то наистина ще има някакво солидно покритие, както например са правили през предишните сезони и Милнер, и Хендерсън. Мохамед Салах не изглежда като на себе си в момента. От
тук отново се връщам към всичко казано от много фенове на Ливърпул по целия свят, че предпочитаха Мане, отколкото Салах да остане, но това е положението в момента. Египтяния може би в даден момент ще навлезе във форма. Написал съм обаче, че по никакъв начин не трябва да отписваме Ливърпул. Не е на толкова ранен етап от сезона, първо има много време. Марсиаци могат да се възстановят и отново да се приличат като една страхотна машина, която печели матч след матч, но към момента те са в кризисен период, да видим как ще се измъкнат, но по никакъв начин не уволнявайте Юрген Клоп. Към момента това по никакъв начин не бива да го мислим. Като трето впечатление извеждам факта, че Реал Мадрид си бие по шампионски. Трудно гостуване в Глазгоу при страхотна атмосфера срещу шампиона на Шотландия Селтик, който изигра приличен матч, имаше някои доста добри нападения, стигна и до положения, но в крайна сметка Реал Мадрид си спечели двубой категорично. Или, както каза колегата Борис Касалов, когато срещнах вчера, позволявам си да го цитирам, Реал Мадрид понякога пуска лудото да се налудува и накрая си върши работата, и то със спокойствие. В случая белите отново го направиха, както се оказа, поне и последните неща, които четох за контузията на Бензема, са, че тя не е особено сериозна, така че няма поводи за сериозни притеснения при Лос Меренгес. За мен Реал Мадрид абсолютно без конкуренция за първото място в тази група, след като спечели и това гостуване, но все пак считам, че Селтик не е за отписване. Детелините продължават да бъдат, да ви кажа, моя фаворит за класиране, т.е. за втората позиция. Останалите два тима в групата, да не забравяме, са Ражен Балшпорт Лайпциг и Шахтьор Донецк. Тук е момента, разбира се, да отворя скоба, и то не скоба, дори с големи букви, да кажа за фантастичната победа, която Шахтьор постигна, абсолютно неочаквана за мен. И 20 такива мача да си играят, всеки път ще кажа, че Лайпциг трябва да спечели двубоя, но Шахтьор впечатли всички, сигурен съм, вкарвайки 4 гола на германския тим. Не случайно след това и Доменико Тедеско беше уволнен във вечерта, в която и Томас Тухел след загубата от Динамо Загреб също се оказа, че поема през изхода в Челси. Но тепърво ще видим дали Шахтьор наистина изведнъж се оказва тим с много сериозни възможности, дали при Лайпциг тепърво ще има възход, но аз продължавам наистина да давам предимство на Селтик в борбата с тези два състава за класиране към осми на финали. Признавам, че очаквах Байер Мюнхен да спечели гостуването си на Интер, но не и с такава завидна лекота. На моменти баварците нямаха никакви проблеми и дори факта, че отбелязаха само два гола, надали ги радва чак толкова много. Имаха възможност да разгромят своя съперник, и то насред Джузепе Мяца. В момента състава на баварците изглежда много уверен и според мен, ако обстановката в съблекалнята се запази положителна, ако отношенията между футболистите са достатъчно добри, то тогава сезонът за Байерн може да бъде доста силен, дори в Шампионска лига. Разбира се, все още има въпросително около експериментите, които на моменти си позволява Юлиан Нагелсман, и чисто тактически, като ротации в състава. Сякаш ако и той ги ограничи, придържа се към формула, която доказано му носи успехи и като футболисти, които пуска съответно и в определена формация, то тогава Байерн би трябвало наистина да постига победа след победа, но истинският тест за баварците е само след няколко дни, във втория кръг на Шампионска лига срещу Барселона, за моментното състояние на Байерн Мюнхен, но това, разбира се, важи и за каталунците. Ще видим кой на какъв етап е, мач, за който аз лично, сигурно съм и много други хора, няма търпение и си пожелавам поне, да кажем, 5 гола в тази среща. Мисля, че двата състава са напълно способни да не ги осигурят в едно вълшебно шоу. Колкото и Байер Мюнхен да бе силен, няма какво да се лъжем, Интер до голяма степен улесни баварците. Към момента състоянието на нерадзурите е тревожно, защото най-вече от футболистите изчезна настроението след загубата в дербито с Милан и след това от Байер Мюнхен. Не случайно и веднага след поражението в първия кръг на Шампионска лига се стигна до среща на клубната база между основните ръководни фактори в Интер, треньора Симон Инзаги и футболистите, за да може още в следващите мачове Интер да подходи с повече концентрация, мотивация, желание и съответно да се върне към обичайната си доста по-силна игра, каквато сме гледали през миналия сезон и още по-назад, ако се върнем под ръководство на Антонио Конте в шампионския сезон. Сега за Интер предстои шампионатен мач срещу Торино и след това двубой срещу Виктория Пилзен. Да, в ранна фаза на сезона сме, но не мисля, че е преувеличено, ако кажем, че Интер трябва задължително да спечели тези срещи, за да може да рестартира своя сезон. Особено срещата с Виктория Пилзен трябва на 100%. В нея Интер да постигне победа, защото след това идват двата мача с Барселона. А ако Интер е в тази форма, която показа и срещу Байер Мюнхен в сряда вечер, то не мисля, че много хора дават шансове изобщо на черносините да стигнат до победа, камо ли две срещу каталунците. И накрая ще бъде много жалко, ако се окаже, че Интер, разбира се, имам предвид, Интер извади лош късмет с жребия, но ще е твърде жалко, ако не разурите просто запишат участие в Шампионска лига и отпаднат след груповата фаза, без да са сериозна конкуренция ни Байерн и Барселона, защото все пак това е Интер, който има своята знаменита история в турнира.
Говорейки за Барселона, напълно очакван разгром срещу Виктория Пилзен и за мен най-впечатляващото, както сигурен съм и за доста други привърженици и на каталунците изобщо на футбола, бе, разбира се, хетрика на Роберт Левандовски, който вече не е в Бар Мюнхен, но си е същия в Барселона. Отново разполага с достатъчно страхотни и изобретателни футболисти около себе си, които да създават положение, понякога той сам го прави, но си вкарва гол след гол. Вече има 89 попадения в Шампионска лига, на трето място във вечната голмайсторска класация. Единственият футболист в историята на турнира, в който е вкарвал хетрик в двубой от Шампионска лига с екипа на три различни клуба: Борусия Дортмунд, Реал Мадрид, сега и Барселона. Остава големия въпрос: ще бележи ли и срещу бившия си клуб Байер Мюнхен, или защитниците там ще успеят да го спрат? Само че Байерн в защита и през миналия сезон, пък и през този, не е чак толкова феноменален и толкова стабилен и непропусклив като попадение в своята врата, поне все още не ни го е доказал. Поставям този въпрос и на вас. Разбира се, всичко, каквото искате да кажете по темата Шампионска лига, може да споделите в коментарите и ще сме ви благодарни, ако харесате видеото, споделяте го и станете наши абонати, защото наближаваме 5000 и ще бъде супер, ако съвсем скоро стигнем до там. Моето седмо впечатление е от двубоя между Пари Сен-Жермен и Ювентус, и то е, че към момента все още парижани не изглеждат като коренно променен отбор от миналия сезон, като някаква невероятна машина, която ще мачка всичко по пътя си и в Шампионска лига. Да, старта на сезона в Лига 1 е блестящ, много отбелязани голове, но иначе казано, срещу Ювентус не видях Пари Сен-Жермен да бъде безупречен. Защото в много ситуации защита видяхме как всички останали, т.е. 7 полеви футболисти плюс вратаря, 8 човека, работят за тройката, за страхотното офанзивно трио на Неймар, Мбапе и Меси, за да могат те да имат по-освободена роля в отбрана и да се фокусират единствено върху атаките. Това сработи, разбира се, при двата гола с фантастичните отигравания от воле на Килиан Мбапе, но да, на моменти, ако трябва съм честен, и Неймар, и Мбапе помагаха в защита, но това бяха наистина отделни епизоди в срещата. Не се случваше във всеки един случай, в който ПСЖ трябваше да се защитава, пък и на момент Ювентус не предложи някаква невероятна скорост в атаките, така че ПСЖ да бъде супер затруднен. Тепърва ще видим дали в дългосрочен план тази стратегия за оставяне на тройката малко по-напред, за това тримата да не бъдат карвани в играта в защита и да нямат толкова много дефанзивни отговорности, дали това ще сработи. Аз имам някои съмнения, че подобна стратегия може да се пропука в даден момент от сезона. Поне за мен в този матч ПСЖ спечели повече с индивидуалната си класа, отколкото с някаква невероятна отборна игра. Още повече, че отново при гола на Ювентус видяхме стандартното насмитане за парижани, на което сме свикнали и през минали години в Шампионска лига. Ситуация, в която имаш чувството, че ПСЖ е толкова притеснен и толкова колеблив, че може да допусне и 5 гола за 7 минути. Но този път трябва да бъде похвален Кристоф Галтие, новия треньор, че направи добри смени в защита, успя да закрепи нещата, да успокои ситуацията, и като изключи онзи удар на Лукатели в наказателното поле към края на срещата, именно тогава Ювентус нямаше много други възможности. Някои хора ще кажат: ти лут ли си, как представянето на Ювентус може да бъде определено за положително при загуба? Аз мисля наистина, че то беше такова. Аз дори не очаквах и толкова прилични действия от Ювентус на моменти, с добри атаки, с създадени положения, и мисля, че именно сега, чрез такива изяви, Ювентус трябва да надгради, да започне да доминира срещу отборите, които се предполага, че трябва да побеждава с лекота, и оттам насетне вече ще подходи с нужното самочувствие и най-вероятно ще постига и по-силни резултати в големите мачове на европейската сцена. Впечатление номер 8 е, че Атлетико Мадрид продължава да си бъде онзи добре познат на всички нас непримирим отбор, който се бори до последно за постигане на своята цел. Поредния матч на Атлетико, в случая срещу Порто, в който в рамките на 80-85 минути човек си мисли: това е най-глупавия матч, абсолютно нищо не се случва, без голове, пълна скука. И накрая от нищото се стига до емоционален взрив заради изумителни ситуации в края на среща. 3 гола в добавеното време, Атлетико поведе, Порто изравни, и в крайна сметка с попадение в 12-та минута от добавеното време Антуан Гризман бе именно човека, който спечели срещата за Атлетико. Факт е, че тима на Диего Симеоне отново не впечатлява с игра, но да не забравяме, че и в други сезони това се случва. Атлетико започва по-бавно, колебливо, в даден момент, ако не успее да скочи на 2-3 равнища по-високо, то поне се стабилизира и комфортно си стига поне до третото място в испанското първенство. Но Атлетико продължава за мен да бъде олицетворение на онзи отбор, който осигурява първични футболни емоции на феновете, пък и на неутралните зрители. Отбор, който може да не блести с играта си, да не прави някакви феноменални атаки, но просто, когато и да има проблеми, винаги се бори до последно с всевъзможни начини, с всички сили, и
понякога стига именно до своите успехи, постига победи и със сигурност тази емоция, особено за хората, които подкрепят червено-белите, е уникална и те не се сърдят по никакъв начин на Диего Симеоне, че изживяват отново и отново, макар и да не гледат някакъв извънземен футбол на терен. Впечатление номер 9 е, че германските клубове извън Байерн Мюнхен и Борусия Дортмунд започнаха доста слабо. Тежки поражения за Айнтрахт Франкфурт и то дома от Спортинг Лисабон. Матч, който казах и при Българ Фен Сектор, че за мен е най-сигурната и топ единицата ми за кръга, но е твърде вероятно Спортинг да спечели с 3-0 и напълно случайно оцелих точен резултат. Разгром претърпя Разенбашпорт Лайпциг, казах ви по-рано, Доменико Тедеско беше уволен след 1-4 и то дома от Шахтьор Донецк, който е играл супер малко мачове в последната половин година, тъй повече Байер Леверкузен продължава да бъде в сериозна криза. Този път дори не вкара гол, вкара такъв, но беше отменен в края на мача, но загуби от Брюш като гост с 0-1 и това не е добра тенденция за германските клубове, но поне Борусия Дортмунд този път не допусна издънка в мач, в който не точно срещу съперник Копенхаген, но срещу опоненти от подобен ранг. И в минали години сме гледали как Борусия Дортмунд не стига до победата, сега обаче категоричен успех, но останалите три представителя на германската Бундеслига в Шампионска лига трябва драстично да повишат равнището на своите изяви в следващите 5 кръга. И за финал отбелязваме силното начало на Аякс, който стартира с категорично 4-0 дома срещу Рейнджерс. Може би пък участието на сините от Глазго няма да бъде чак толкова приятно в груповата фаза за първи път от 12 години насам. Тотнам победи Олимпик Марсилия с 2-0 след страхотни голове на Ричарлисон. Да, гостите бяха човек по-малко, но все пак Тотнам се възползва от численото си предимство и признавам, че вече леко започвам да съжалявам, че не включих бразилеца в моите топ трансфери от лятото на тази година. И не мисля, че има нещо чак толкова изненадващо във факта, че Манчестър Сити спечели убедително гостуването си на Севиля. Арен Холанд продължава с головете, това също не изненада. По-скоро за мен е по-интересна темата с проблемите за Севиля. Крайно неубедителни представяния, състава не изглежда изобщо на нужното равнище и в момента Севиля не изглежда като тим, който много бързо може да излезе от тази криза и да започне да постига добри резултати. Това бяха моите 10 впечатления от първия кръг в груповата фаза на Шампионска лига. Сега е време да разберем вашите, да ни ги споделите в коментарите. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да харесате епизода, да го споделяте и да станете наши абонати. До нови срещи на Board the Game.